Редом с хвърлянето на хапалката. Хайде, редом. Номер редом. Спри. Дръж. Браво! Да. Дръж. Да, точно така. Дръж. Браво! Да, точно така. Спри. Браво! Ном при мен. Редом. Хайде. Хайде, редом. Редом. Спри. Дръж! Да. Тук. При мен. Ела. Да. О, извинявай. Дръпнахте за. Да. Браво. Да. Тук. Да. Браво, момче. Браво. Надявам се да се е видяло, особено второто. Не направих хубаво крачката в страни, но той седи доста в страни от мене, може би. И заради това и аз не се усетих да направя хубаво.